казвам добре. И затова съм решила днеска да приказвам аз. Така както не мога да приказвам, да се упражня в приказка. Искам да благодаря на всички, че дойдохте. Много ми е приятно, че сте тук. Надявам се, че и на вас ще ви бъде приятно. Защото първото нещо, което искам да направя, е да ви раздам по една своя стихосбирка. Тук две дами ще излязат и всеки един ще получи една стихосбирка. Така че от тази стихосбирка да не чета само аз стихотворение, или Анито, или някой друг, а вие самите да четете стихотворение от стихосбирката, да си я разглеждате, да видите каква е. Сериозна лечебна сила срещу всички болести. Няма ясно. Който се разболее, за вода влага тази кипа и си влага ръцето с нея. Такова е поверят ли? За берекет, за плодородие, да ви моля, да ви свършва. И всяка година хора от Утрака, Нови Черна, ходят на това място, обсърват, гледат как слънцето тръгне, включително миналата година бях и аз. Берат се много пилки. Ние сме сигурни, че трябва в менче да се слагат. Не за нашия кмет. Тя е писана предварителната година. Всъщност не е американец, а не от тяхното село. Обаче пише в Америка и забравил българския. И този американец идва и им казва, да, може да отидете с един пайтон. Един пайтон. Тогава кмета назначава един от приключените си, който му е помагал в противоборната борба. Един късан човечец. Трите късана се оказва един мъничък такъв и пълен със смъртни душици. И този, който е крадец, решава, става будител и решава да събуди тези мъртви душички. Тя се казва резервата на сянци. И за съжаление, неговите съселени имат. Една от песните си, които описах, се казва Щупа за живота. Ето, каква Щупа за живота.
бяха да изнете една прогномация, една млада прогномация и да си изиграе своя. Кой ще отиде?